Как научих кучето си да открива трюфели? Всички кучета обичат да си играят с топки. Просто заменяме топката с гъбата, докато кучето ни свикне с аромата. Дай я тука. Дай моето момиче. Дай. Дай ми. Браво на момичето. И когато кучето донесе гъбата, и даваме награда. И, както казах, повтаряме процеса, докато сме сигурни, че тя вече е свикнала с аромата на гъбата. Дай я тука. Дай моето момиче. Дай. Дай ми гъбката, моето момиче. Браво на момичето. Браво. Когато кучето ни вече е свикнало с аромата на гъбата и ни я носи, започваме да я крием. След като съм скрил гъбата, е време да доведа и кучето. В мига, в който я пусна, тя ще тръгне да търси, защото това е любимата игра. И това е стъпка общо взето номер 2 в обучението на кучето за откриване на трюфели. Мирно! Търси! Къде е гъбата? Ракета. Леко. Къде е гъбата? Дай. Дай гъбката, моето момиче. Айде, моето момиче, къде е гъбката? Дай тук. Дай. Пусни. Браво на момичето. Айде, търси. Търси, Сара, търси. Дай тук, моето момиче, дай ми я. Дай ми я, дай. Пусни, браво, търси. Търси, Сара, търси. Къде е гъбата? Къде е гъбката? Дай. Дай тук, дай. Браво на момичето. Браво. Остана още една. Търси моето момиче, айде. Къде е гъбата, търси? Дай гъбката тук, дай. Дай гъбката. Къде е гъбката? Дай. Дай тук, момиче. Дай ми. Браво на момичето. Имах 4 гъбки и тя ги намери за отрицателно време. Така може да научите кучето си да открива трюфели. На мене това ми е хоби. Другото, което искам да споделя с вас е, ако си мислите, че ще забогатеете от трюфелите, ви желая успех. Никога нищо не се знае. Едва ли, но може пък да опитате, не ви пречи. Това беше лесната задача, да науча кучето ми да открива трюфели. Трудната задача е да намерите гори, в които ги има. Но не се отчаивайте, който търси, намира. Само ще ви кажа, че никак не е лесно. В бързи 2 стъпки научих кучето си да открива трюфели. За мен кучетата са като хората, има интелигентни и по-интелигентни, така да се изразя. Всяко едно куче може да бъде научено да открива трюфели. За предпочитане е кучето да бъде с по-къси крака, без значение породата. Естествено, има си и крале на откриването, като лаготото е най-доброто, всички така твърдят. Но, както виждате, и смеската между койот и лисица, така наречената Сара, може. Пожелавам на всички успех, бъдете живи, здрави, ударете по един палец и до следващото видео. Чао!